Чакай, Яни. Чакай. Днеска до ушите. Всички деца по-на страна. Тафи, ти къпи там. Чакай, Яни. Стоп, ще духаме шестички първо. Дух. Да. И пише, я хочу. Ела ти понеже, нали? Ето вижте. Айде, песенчета ли? Яни. Казвам, че заведението не да гаси лампите, вече е време да се побързи. Да. Тичак. Духаме свещички тогава. Да. Една. Колко свещички трябва да ходим? Може да надигне да снима моя телефон. Мила отсам. Чакай, стаж. Пика да ви свеща. Ти последна. Така. И на колко години ставаш ти? 7. Живота е прекрасен класен. Ян, кой иска да яде торта? Всички ли? Всички. А някой има ли забавка? Чакайте сега. Чакайте. Тафик, не пипи бе, Тафи бе. Айде сега да духаме свещичките. Ян. Оп. Яни, шапката назад се служи. Ей, така назад с козирка. Назад с козирка. Който духне, няма торта за него. Първо рожденика, после всички. Не, чакай. Ади няма да яде. Няма да духаш свещички, чули? Чакайте, че не мога да стигна. Ян. А, ботка? О, раничко ли има? Чака. Това се ли е? Ето с една наклони свещичката. Е, тая до нея де, Галия. Лади буба, знаете ли го? Няма. Така. И пазете се. Сега, Яни да си пожелай нещо преди да духне свещичките. После може да писане. Дядо ми има телефон. Много голямо желание да има. Браво! Сега кой ще яде торта? Добре. Айде една песен деца за Яни. Една песничка. Айде я песен. Не. Рожден ден на теб, честит рожден ден на теб, честит рожден ден, скъпи Яни, честит рожден ден на теб. Айде махай свещите. Няма. Всички да си. Свещите не се ядат. Свещите не се ядат, да? Падат по него на земята. Може ли аз да стигна до тортата, за да я нарежа? Да. А ножа къде отиде? Нямам. Кой пипа? Ами да пипи. Да. Стига. Да, я се пазе. Стига. Ехо. След малко ще лека торта. Искате да нарежа торта? Наш! Гол с ръката нож! За мен акселерата. Кой е акселерата, Яни? Я ми го покажи, я да го видя. Ей този. Това ли е акселерата? Чакай, мама, тя лежи се нарежа. Чакай. Частно парти си
момент. Така, може ли сега още така лекичко да стигна до тортата? Пазете се, че трябва да правим пак само. По-голям нос. А всички ли пипахте жабите? А? Всички ли пипахте жабите? Чакай! При не пипай, казва. Ти си най-главния, бе. Васко, Докато Галя не ти даде парче, няма да пипаш повече, разбрали? чакайте малко. О, торта ми е много. Айде си толкова.